Уважаеми господин председател, уважаеми господин министър, колеги! Уважаеми господин министър, сега аз задавах това питане с ясното съзнание, питане към Вас, че регулирането на медийните услуги и на свободата на медиите и изобщо на медийния пазар в много малка степен всъщност е част от възможностите на Министерството на културата. В този контекст самото ми питане е насочено към политиките на правителството. По простата причина, че бях на 100% убеден, че ако пусна този въпрос към Бойко Борисов, той ще ми бъде върнат, защото той не обича да отговаря на такива въпроси и е многократен опит с това. И тъй като в рамките на държавата няма към кого друг да бъде зададен този въпрос, аз го задавам към Вас. Пак казвам с ясното съзнание, че възможностите на Министерството на културата по отношение на регулиране на медийния пазар са доста малки. В същото време обаче няма коя друга институция в България по някакъв начин, разполагаща все пак с достатъчно възможности и по отношение на експертиза, и по отношение на хора, които да го свършат, няма коя друга институция да се заеме на практика с това да въведе ред в регулациите, медийните регулации, тъй като те всичките са направени така, че са независими. Аз няма как да подам питане към СЕМ по логиката на правилника на Народното събрание и в същото време СЕМ би трябвало в една част да реши, ние с Вас в друга. Тоест започвам питането си с ясното съзнание, че само част от регулацията би могла да бъде сметната за работа на Вашето министерство. Тя обаче е работа на правителството в много голяма своя част. И тъй като този проблем според мен е абсолютно ключов в момента. Ключов е не само заради това, което видяхме, че се случи в Националното радио, където очевидно се оказа, че въздействията са най-малкото често усещани и често пъти доста скандални. И то въздействие, опити за въздействие върху обществена медия. За мен дефектите в системата са много повече от проблемите на обществените медии. Доколкото разбирам, в момента само задълженията на Българска национална телевизия са над 70 милиона, а увеличената им субсидия в бюджета, който ще гледаме следващата седмица на второ четене, цялата им увеличена субсидия е 70 милиона. А това, между другото, е незаконно, защото те по закон не могат да дължат повече от 10 милиона. Тоест, ние самите, държавата, вкарваме националната телевизия в ситуация, в която тя нарушава закона със самото приемане на бюджета. И те нямат друг избор, освен да го правят, защото това не е въпрос на мениджмънт. Това е въпрос на обем пари, които получават. Т.е. при цялата сложност на ситуацията, за която ми се иска да говорим с Вас, моето питане към Вас е какви са политиките на правителството, забележете, изразени чрез Министерството на културата, за гарантиране свободата на словото в България. Аз до сега се спрях по-скоро на финансирането. Но сами знаете, че България, която е член на Европейския съюз и по всички общо взето показатели, по голяма част от показателите, винаги участва, в смисъл, става дума по икономически и други показатели, винаги участва в, примерно, в топ 50 на някакви класации. По отношение на свободата на словото сме на 111-то място. Не само, че не сме в топ 28, колкото е Европа, не сме в топ 50, в колкото са развития държава, отиваме на 111-то място. Тоест, този проблем е изключително сериозен. И на мен би ми се искало това не просто да е един разговор, той разговор тук ще го проведем, но на мен ми се иска това да е начало на много по-дълъг разговор в обществото, който да доведе до решение в тази област. Благодаря. Благодаря, уважаеми господин Кутев. Имате възможността да отговорите, министър Банов. 5 минути за отговора ви. Заповядайте. Уважаеми господин председател, уважаеми господин Кутев, уважаеми народни представители! Свободата на изразяване е основен елемент на демократичните системи и България като правова и демократична държава гарантира това с член 39 алинея 1 от Конституцията на страната. Дейността на медиите и работата на обществените радио и телевизия са уредени в Закона за радиото и телевизията, въвеждаш българското право, стандартите на правото на Европейския съюз и международноправни актове, като Конвенцията на Съвета на Европа за правата и основните свободи. Свободата на словото е гарантирана с разпоредбите на член 10, алинея 1, точка 1 и член 11 от Закона за радиото и телевизията. Чрез член 5 от Закона за радиото и телевизията регламентира
се въвежда принцип, с който се гарантира независимост на доставчиците на медийните услуги и на тяхната дейност от политическа и икономическа намеса и не се допуска цензурирането на медийни услуги под каквато и да е форма. В чл. 20 алинея 2 на Закона за радиото и телевизията ясно е записано, че Съветът за електронни медии като независим специализиран орган, който регулира медийните услуги, при осъществяване на дейността се ръководи от интересите на обществото, като защитава свободата и плурализма на словото и информацията и независимостта на доставчиците на медийни услуги. Гаранции за независимост, предвидени от закона, са квотният принцип на формиране, ротационният принцип, предвиден с цел непрекъснато обновяване на състава, изискването към членовете на съвета, изискванията, забранящи конфликт на интереси и обвързаност, прозрачността и публичността на вземане на решения на регулатора, съдебният контрол върху всички решения на СЕМ, изискването за мотивираност на актовете и така нататък и така нататък. Гражданската ангажираност, информираното гражданство и основното право на свобода на изразяване на мнение в една демократична система могат да се гарантират само чрез свободата на медиите и плурализъм. Хартата на основните права на Европейския съюз, както и разпоредбите на Договора за Европейския съюз, гарантира спазването на тези принципи. България, като страна член на Европейския съюз, следва тези принципи и ги прилага в българското законодателство. Министерството на културата подкрепя политиките, гарантиращи независимостта на специализирания орган в тази сфера. В баланс с другите основни свободи, както и всяка политика в подкрепа на качествената журналистика и на осигуряване на необходимите условия за дейност и независимост на доставчиците на медийни услуги. Благодаря. Благодаря, уважаеми господин министър. Имате думата за два уточняващи въпроса. Господин Кутев, в рамките на 2 минути. Уважаеми колеги, уважаеми господин председател, уважаеми господин министър. Сега, моят въпрос не случайно обърнат към политиките, т.е. към това какво ще правим от тук нататък в България по този въпрос. Аз не видях това, което вие ми изборихте, всъщност е ситуацията на нещата. Законодателно аз много добре я знам. Това не пречи България от 65-то преди 7-8 години да падне 111-то място по свобода на медиите според Репортери без граница. Така че очевидно ние имаме проблем в тази част и това, което е направено до момента, очевидно не върши работа. Аз започнах този разговор с вас по простата причина, че съм напълно убеден, че нови регулации на медийния пазар са абсолютно необходими. Кои са проблемите като минимум, които аз виждам на първо четене? Така, без да задълбочавам, защото няма да има време сега да задълбочим този разговор. Виждаме общо недофинансиране на медиите. Резултатът е, че един куп медии закриват и то медии стойностни. Разбрах, че от 1 януари, доколкото разбрах, Вестник сега, примерно, ще почне да излиза седмично. И той не е единствения пример. Имаме сериозни проблеми в независимостта, според мен, или поне в опитите за въздействие върху обществените медии. И в случая с бившия вече директор на Националното радио, недвусмислено го показвам. Имаме сериозни проблеми с начина, по който се финансират обществените медии, защото знаем, че от 1998 година е предвиден така наречения фонд радио и телевизия, който до момента не работи и който трябваше да е сработил отдавна, ако искаме да изпълним един от най-светлите примери за финансиране на обществените медии, именно Великобритания и тяхните обществени медии, които се финансират всъщност по един общо взето, може би най-правилният принцип. Така че проблеми, това са само част от проблемите. Аз бих могъл да изброя още 10-15 проблема. С констатиране, че ние си имаме едно законодателство, което е европейско, няма да стане, защото ние имаме, за съжаление, имаме свобода на медиите, която не е достатъчна. Освен цензурата, която често пъти се появява по различни начини, ние имаме тежка автоцензура в самите журналисти, която също има своите причини. Всичко това е въпрос на държавна политика. Аз не казвам, че държавата трябва да се намесва в политиката на медиите. Напротив, точно това не бива да прави. Но държавата трябва да регламентира условия, които да гарантират свободното изразяване, защото медиите, особено в сегашното общество, са много важни. Та въпросите ми към вас са тези. Те са няколко неща. Какво правим с финансиране на обществените медии? Как гарантираме свободата и не намесата в работата в редакционната политика на обществените медии, особено имайки в преди скандала в Националното радио?
Какво правим с недофинансирането на частните медии? Как гарантираме, защото частните медии сами по себе си също имат обществена функция? Как гарантираме обществената функция на частните медии? Как гарантираме, че те също ще участват в нещо, което е полезно за нас? Защото те казват, ами ние култура и детски предавания не пускаме, защото те не си изплащат. Значи ние трябва да вземем някакви мерки. Изобщо много са въпросите и затова ви моля следващите думи да бъдат обърнати това как ги решаваме, а не какво е ситуацията на законодателство до момента. Повярвайте ми, аз го знам по-добре от вас. Благодаря, уважаеми господин Кутев. Имате думата за отговор. Уважаеми господин министър, 3 минути мога и малко повече да ви дам, тъй като и на господин Кутев давах малко повече време. Благодаря ви, уважаеми господин председател, уважаеми господин Кутев, уважаеми народни представители. Темата, която поставяте, има много гледни точки и много решения, включително много голяма част от нещата, за които вие говорите. Мога да се съглася с вас спокойно. Причините защо страната е на негативно място в такива класации при положение, че изцяло спазва законодателството на Европейския съюз и принципите на всякакви харти, свързани с свободата на медиите, която всъщност е в крайна сметка нашата свобода, свободата на личността. Свободата на медиите означава в крайна сметка демокрация. Демокрация би могло думата да бъде, тя има много значения, много смисли, но би могла да бъде охарактеризирана и дори само с това значение, свобода на медиите. Към момента аз мога единствено да потвърдя, че две неща. Първото е, че повтарям, Министерството на културата подкрепя политиките, гарантиращи независимостта на специализирания орган в тази сфера. Такива са изискванията на Европа, спазваме ги и най-доброто, което можем да правим, да продължаваме да правим всички от своите си позиции, за да не нагнетяваме и без това сериозните така проблеми около българската свободна журналистика и да спазваме тази ненамеса. Това е най-важното, което можем да правим и трябва да го правим много с ясна съвест. Затова не си позволявам да влиза. Аз не знам дали познавате законодателство по-добре от мен. Със сигурност и аз, и като гражданин, мога да изразя много впечатления, позиции в тази посока, но истината е, че в рамките на тези 2-3 минути, освен да нахвърляме някакви тези, готов съм във всякакви формати и дебати като министър на културата, макар и не е пряко отговорен, но нормално да бъда ангажиран, да участвам и да взимам сериозно отношение в дълбочина. Това мога да кажа в момента, всичко друго би било цялото ми уважение към вас и към високата аудитория, би било несериозно. Благодаря. Благодаря, уважаеми господин Банов. Имате думата да изразите становища, господин Кутев, в рамките на 2 минути. Уважаеми господин председател, уважаеми колеги, уважаеми господин Банов, аз зададах този въпрос без никакво съмнение в вашите и своите намерения. Тоест аз нямам съмнение, че вие и аз сме хора, които имат демократично мислене и които се стремят към това. Така че аз нямам колебание в това отношение. Това, което обаче искам да ви кажа, е, че не е достатъчно, и в това съм абсолютно убеден, не е достатъчно да спазваме досегашното законодателство. Вече го казахме, то очевидно не работи в момента в тази сфера или работи недобре. Примерите, ако аз, най-малките решения, които може да вземем. Знаем, че в Закон за радиото и телевизията от 98 година стои така наречения фонд радио и телевизия. И от тогава той не може да заработи. И то е работа на правителствата. Да, съгласен съм, че той не може да заработи с усилията на министъра на културата, а с усилията на министъра на финансите. Но той не заработва. Има някакви причини. Тия причини могат да се избегнат. Само, че някой трябва да седне да помисли какви са причините и да разпише законодателството. И аз не изключвам това някой да е Министерство на културата.
Вярно, по-добре е да бъде комисията по медии и култура в Народното събрание, ма някой, аз не съм убеден пък, че комисията по медии и култура има достатъчно персонал, за да го направи, докато Министерството на културата го има. Така че някой трябва да седне и да ги разпише тия правила, да ги обсъдиме по начин, по който това да стане наистина гарантирано обществено ангажимент, не само на управляващите, на опозицията, на самите медии, защото въпросът е сложен. Той е опасен за управляващите, защото в момента, в който вкарате вие някакви решения, вероятността да се сблъскате с недоволство от медията е много сериозна. И аз именно затова поставям въпроса за пореден път от името на опозицията, защото тук въпросът е да намерим верните пътища заедно с медиите. И това е ключов въпрос в момента за българското общество. Ако ние не преодолеем всичко, което е свързано като негативи. Аз ви говоря за автоцензурата, но аз лично познавам няколко случая, в които бизнесмени уволняват журналисти. Не в своите медии, а в чужди. И това се случва пред очите ни и всички го знаем. И това е абсолютно недопустимо, ако искаме да отговаряме на европейски критерии. Тоест, имаме проблеми с финансиране, имаме проблеми с цензура, имаме проблеми, приключвам господин председател, имаме проблеми с автоцензура, имаме проблеми с регулацията на обществените медии, имаме проблеми с регулацията на публичната функция на частните, обществената функция на частните медии. Така че аз се радвам, че вие сте готов да продължите разговора и тъй като съм убеден, че сега не свършихме работа, тук внасям едно искане за дебат по темата за следващата седмица с 61 подписа, за да имаме възможност да продължим темата и най-важното в този случай да не се включвате само вие, а и колегите, особено от Комисията по култура и медии, защото разговорът съм убеден, че е важен. Заповядайте, господин председател. Благодаря, уважаеми господин Кутев. В тази връзка трябва да направя и съобщение. Във връзка с предходното питане, с писмо номер 954-0091 от 29 ноември 2019 година, внесен днес в 13:31, е постъпило искане за провеждане на разисквания по питане номер 954-0539 от 17 септември 2019 година и проект за решение по питането, зададено от народния представител Антон Кутев, към министъра на културата Боил Банов относно политиките на правителството за гарантиране свободата на словото в България. Предложението за разискване и проектът за решение са подписани от 61 народни представители, изпълнено искането на член 105 алинея 1 от правилника, повече от една пета от народните представители да направят предложение за провеждане на разискванията по питането. На основание член 105 алинея 2 от правилника за организацията и дейността на Народното събрание, насрочвам разискванията по питането и гласуването на проекта за решение за следващото заседание, определено за парламентарен контрол.